Здравейте, приятели! Нямам търпение да ви покажа нещо, което довърших с нощи. С огромно желание и с гордост ще ви покажа най-новата жилетка. И така. Естествено, на мен ми е малка жилетката. Може би отговаря на размер S, но се получи нещо разкошно. Фигурките са плетени, всичко е плетено на 2 карта прежда. Тя е леко мъхиста, 80% акрил и 20% вълна. Усеща се вълненкото, топли много. И ръкавките се получиха много хубави. И завършика естествено. Надявам се, че и вие харесахте както аз. Ако имате въпроси, задавайте, аз с радост ще ви отговоря. Благодаря, че бяхме заедно и до нови срещи!